Здравейте отново хора, Дичев е тук и днес ще ви покажа два така наречени Minecraft Box Traps. Капани бокс на Minecraft и да започнем с първия. Ако се чуете, това е Bedrock, дори сменя текстура, пака да може да виждате. Фейтвол ще го направя. Това е Bedrock и вървите си и тук попадате в един трап. Не може да излезете. Да. Самият туториал на трапа е така. Значи ни трябва sticky piston, pressure plate и едно redstone, обаче аз ще го взема от този инвентар. Да, ето го него къде. Опа, трябваше да взема кращата. И сега просто дълбайте и така. Едно, две така. Слагате едно редстон. Тук правите така. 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 Опа. Опа. Айде. Да има от всяка страна трябва. Правите така и слагате така отгоре при репейта. И ето. Това е първия бокс трап. Да. О, фак. Ако се чудите, защото се чувам някакво такова тихо съне на едно такова, това е защото в момента е точно 8 без 10 сутринта, а датата е 19 август 2013. Сега да отиваме към другия. Още си изпразни инвентара тук. Аз също го зачита за бокс трап. Добре, или него ще ви покажа като трап. Виждате как да се прави. Поставяте 4 и така врати Iron Doors. И тук отгоре е слаб, но слабо не е задължителен. Виждате, влизате вътре и не може да излезете. Опа. И мобове попадат в този трап, както и в миналия, в този, който сега ще ви покажа. Така че е добър. Аз къде го построих? Не го ли построих някъде и там? Толкова ме е голямо рода. Да, ето. Това не е нищо спрямо рода, който съм направил всичко така да се държа града. Това е третия и мисля най-популярен трап след ония вратата. Ония вратата е просто класика. И да, влизате тук. Влизате. Виждате, няма излизане, няма измъкване. Някои хора слагат отгоре като покривче на този капан, но аз не го правя. Извинете. Ще ни трябва sticky piston и pressure plate. Нищо друго. Той е много лесен на този капан. Правя така 1, 2, 3. Слагате и така. Опа. Слагате и така sticky piston. Също го правите тук. 1, 2, 3. Sticky piston. 1, 2, 3. Sticky piston. И също е така. Така. И тук слагате pressure plate. Да. Така и така. И гледайте сега. Опа, влизам и няма измъкване. What the fuck. Някой път става глич, че тук може да миниш, ама не знам защо. Това е просто от самия Minecraft. И да, благодаря ви хора, че гледахте клипчето.
Абонирайте се, дайте положителен вод и чао!